СОТ 161 е първата компания за сигурност в България, която предлага централизирана охрана на имущество и лица с технически системи за сигурност в продължение на 22 години. Този вид дейност се извършва чрез наблюдение и контрол на обектите от нашия национален дежурен център. На получените алармени сигнали ние реагираме с 44 мобилни екипа в град София и общо 130 на територията на цялата страна. В момента отговаряме за 88 000 абонати. Освен това, компанията осигурява физическа защита на търговски и индустриални обекти с жива охрана, лична VIP охрана и транспортиране на ценни пратки и товари. Отделът за физическа охрана е най-голямата структура за сигурност в страната и има над 3400 служители, които гарантират сигурността на повече от 800 обекта. Отделът разполага с оперативен център за отдалечено видеонаблюдение, който работи в тясно сътрудничество с Националния дежурен център. В центъра за видеоконтрол се извършва мониторинг на повече от 8000 камери от охраняваните обекти. За сигурността и транспортирането на ценни пратки и товари на територията на страната фирмата разполага с над 80 специализирани автомобила. Компанията също така предлага проектиране, изграждане и поддръжка на всички видове технически системи за сигурност. За първи път в страната, освен охрана, СОТ 161 започна да извършва спешна медицинска помощ на своите клиенти. Ние сме най-голямата фирма за охрана в България и лидер на централизираната охрана на обекти на Балканския полуостров. С 4700 служителя и оборот в България от над 64 милиона лева, компанията оставя след себе си водещи компании в бранша от съседните ни страни. През последните 3 години компанията постигна значителен напредък по всички ключови показатели за дейността си. Фирмата разполага с 3 международни сертификата за качество. Тази година Superbrands и iCap Group в ролята си на независими арбитри затвърдиха статута на СОТ 161 като една от най-силните бизнес марки и истински лидер на българския пазар, удостоявайки ни за пореден път с своите награди. Но най-големият и най-ценен успех за нашия екип е, че спечелихме доверието на клиента. Нашият национален дежурен център разполага с най-модерна комуникационна техника и съвременен софтуер, които осигуряват надежден прием на алармените сигнали от територията на цялата страна. Сигналите от обектите автоматично се препращат от центъра към патрулните автомобили. Използваме уникална радиосистема, наша собствена разработка, защитена срещу заглушаване на радиоканалите. Производството е организирано в наше собствено предприятие Sectron Electronics. Ние осигуряваме безпрецедентните за голям град като София 2 минути средно време за реакция. Карате клуб СОТ 161 е гордостта на компанията и е член на клуба на Българската федерация Шотокан Карате До. Вече 22 години мисията на компанията е да създава чувство за сигурност и да подобрява качеството на живот на хората. Това чувство се поражда и подхранва ежедневно, само с конкретни действия в интерес на безопасността на клиентите. Ето защо ние вярваме, че заслужаваме вашето доверие.